Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. В ход е организацията за турнира по футбол Купа 1 май. На 12 юни изтича крайният срок за записването на отбори, участници в спортното събитие, което има дългогодишна утвърдена традиция. До момента са записани 5 отбора, сред тях и юноши старша възраст на Беласица, отбеляза Иван Китанов, член на управителния съвет на футболен клуб Огражден 1 май 1955. Така, най-напред искам да кажа, че турнира се организира от футболен клуб Огражден 1 май 1955. От фенклуб Вълците и, разбира се, с съдействието на училището в Първомай, където се играе на училищния терен. Формата по традиция е в две фази. Най-напред имаме групова фаза, където отборите се разделят на две групи и играят всеки срещу всеки, и след това имаме фаза на директна елиминация. Заедите първите две места в двете групи стигат до полуфинали, след това има и финал за излъчване на победител. През годините до сега какъв интерес отчитате и могат ли да участват отбори, които са в В-Югозападната или само аматьори? Тази година има ограничение в броя на футболисти, които са от А, Б и В група. Всеки отбор може да разполага с най-много двама футболисти от А, Б и В група, като останалите футболисти са аматьори. Няма ограничение в броя на отборите. Колкото отбори се запишат, толкова ще участват, като през различните години са участвали от 7 до 11 отбора. Тази година е много специална за село Първомай, за футболния клуб. Изключителна еуфория, когато взехте купата. Равносметката, която си правите, дава ли ви така основата за по-оптимистичния поглед вече напред? Тази година станахме шампиони за първи път от повече от 30 години в Пиринската Бундеслига. Тази титла е специална по няколко причини. Най-напред, както казах, това е първа титла за 21 век. Другата причина, поради която е специална титлата, е, че бе постигната в много силна конкуренция. Например, основният претендент отборът на Коларово разполагаше с много добри футболисти, докато ние разчитахме предимно на местни момчета. И накрая се стигна до директен сблъсък, в който ние успяхме да победим с гол в последната минута. Това направи радостта ни още по-голяма. Иван Китанов изрично подчерта, че огромна благодарност заслужава отборът на село Коларово, който като домакин е бил достоен съперник на финала на Пиринската Бундеслига. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.